Йо-йо-йо-йо, Эль Панадеро эста, Киото Бейкер из хия. Эл Фригано, сега ще забърка една много сладка магия. 6 часа по-късно, терена е готов за игра. И така, необходимите съставки за корабийките са 400 грама квас, 100 грама олио, 100 грама захар, 2 супени лъжици и половина какао, половин супена лъжица канела, една шепа предварително накиснати стафиди, една шепа орехи, една шепа увесени ядки, 100 грама пълнозърнесто брашно и 100 грама типово брашно. Първо изсипваме 100 грама олио в кваса. След което добавяме захарта. И разпъркваме първо хубаво. До получаване на една хомогенна смес. Искам да ви кажа, че корабийките стават много вкусни, но както повечето сладкиши, не са никак здравословни. Самото наличие тук на захар, в случая използвам бяла, но даже и кафява да е, се е захар. Лично аз ви препоръчвам да ядете повече плодове, колкото се може повече плодове. А тези сладкиши, от време на време, по празници, може да отпускаме кариша. Така ли, това си е една бомба за човешкия организъм. Но, мисля, че тая вечер ще избухна. Добре, така, разбъркахме хубаво. Сега добавяме 2 супени лъжици и половина, даже може и 3, какао, след което половина супена лъжица канела, много обичам канела, и пак бъркаме, разбъркваме хубаво тази смес. Така, добавяме орехите и увесените ядки. Стафилите изцеждаме водата. Изляхме водата и добавяме стафитките. Така. Разбъркваме хубаво. В момента е доста лепкава каша. На сега добавяме първо 100 грама пълнозърнесто брашно. Разбъркваме първо пълнозърнесто брашно. И после добавяме още 100 грама типово брашно. Идеално. И сега почваме да бъркаме хубаво сместа. Вече толкова брашно, не е чак толкова лепкава. Мачкаме, бъркаме и играеме здраво. По принцип тези пропорции с брашното, 100 пълнозърнесто и 100 типово, може и просто е така на око.
на ръка, както се вика. Не слагате брашно, докато самата смес спре да лепне. Но не трябва да слагате прекалено много брашно, защото иначе пък ще станат супер твърди корабиите. Слагате, докато се получи една много хубава сладко тестяна маса. И сега ще ви покажа какъв е индикатора да прецените на око дали е готово за печене. Само да го разбъркам още малко. Така. Разбъркахме го добре. Откъсвате едно парче и завивате едно топче. Завивате, завивате, завивате. Ако по ръката ви остава от тестото, значи трябва още брашно. В случая мисля, че е окей. И преминаваме към следващата фаза.